виждаме места колко и колко. Много ти е на-високо, няма да оценя. Много ти е на-високо това. Нищо, помогним. Така, лъпаво. Значи той чака от теб. На това е дочка. Да... Чакай, пускай. Мисля, че ще е нормално. Ти помочи! Става. Но къде тръгваш? Готови? Да. Още мъничко трябва. Не, остави. Не, малко ще беше такова. Така. Дигни го още. Чакай. Има 6 минути. Не, края мина. Не е минута. Още малко трябва да го дигнеш. Така. Да! Успей! Да! Това го направи. Малко го дигни. Не! Да. Да. И чакай, няма тясно. За механична чистка, а твоя визитка. Ей, преподайте една. Това ще го сложиш ли? Трябва да има опите? Да, имам сейвер. Сейвер и с... Ей! Колко е 702? Заради като